Влизайки под щангата, слагаме ръцете на ширината на рамнете или малко по-широко. Излизаме от стойката, стягаме краката, стягаме до пето и корема. Вдигаме щангата директно нагоре. Китките трябва да бъдат в права линия. Лактите са точно под щангата. Когато лоста слиза надолу, бавно сваляме щангата, контролирайки до изходното положение. Поемаме въздух, задържаме и избутваме щангата отново за следващото повторение. Корема, краката трябва да бъдат максимално стегнати и стабилни.